Според изследване е публикувано в авторитетното списание Lancet 3 месеца след поставяне на първата доза от препарата на Астразенека, ефективността и е 76%. Проучването потвърждава обявените от компанията-производител данни от началото на месеца. Така ефективността става 81% след втората доза, ако интервалът е 12 седмици, и 55% на 100% ако се постави след 6 седмици. Изследването потвърждава и препоръките на британските здравни власти, за по-голям интервал между поставянето на дозите и тези на Световната здравна организация. Междувременно британският премьер Борис Джонсон обеща до края на юли всички британци над 18 годишна възраст да имат достъп до първата доза от вакцина срещу COVID-19. Масова вакцинация започва и в Австралия. В страната няма много заразени с коронавирус в сравнение с останалите части на света. А близо 40 бездомници, включително инвалиди, се вакцинираха срещу COVID-19 в Санкт-Петербург. Подобна инициатива, подпомагана от местните власти, стартира наскоро и в Москва.